И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Бефо и днес играя Магарио. Здравейте! Отново сме същи хора. Утре може да снимаме на Майнкрафт или на някаква друга игра. Може и на след 8 топката да е умряла. Може да снимам аз съм на CSGO. Може и да играем Майнкрафт. Не топка. Може да играем CS Warzone 1.6. Може и Minecraft Skywars. Да, и това може. Това е най-вероятно да снимаме. Да. Сега не говори сякът някакъв да не казвам. Да. Няма. Хайде играй, че ма ядосват. Сега даже още може да снимаме на нещо. На мъцаля. Виж. На Майнкрафт снимаме после. Биле. Въпреки... Ето то. Кой бе, мене ли? Да, съм Рото 2255. Ти ли си? Я да е малко. Ако случайно не знаеш числата, ще ги издиктувам по азбука. 2250. 20. Абе, да. 22. Идва, много са големи тук. Умираш. Ако ще прота са разделите. Оп, Кинги Кирби. Кинг Кирби. Гого, тако, Стело, идвай, бе. Чакай, бе, аз тук... Стеле, няма да го изям. Спей с Стели. Още един път. Един ти хелпна. Да, бе. Трябва да му благодариш. Help me. Дай малко. Не мога. Въпротим. Не мога го изядеш, твърде. Аз съм 800. Стели, лаш, ще влезе във вирус. Яш. Чакай, че пак щях да влезна във вируса. Няма да ме ядеш. Чай да изяме и тази част. Чакай, аз продължавам да те пидвам. Изяш ми малко тъп. Беф. Сериозно? Ако се разделя, дали ще изям? Нема е вирус. Не, капан съм. Стига бе, Стели. Търси някой да се разделяш. Добре. Значи много и после влизаш в мене. Да, бе. Не бе, с малката и аз после те фидвам, разделяш и така. Добре, разследваме. Чакай. Не, трябваше ме фид, Жужо. Не, Жужо! Аре, бе, защо, бе? Не стана. Я дай малката част. Не мога. И две, че ми са равни. Аре, бе, да, бе. После ще фидна. Ама. Аре, да, бе. Чакай, бе. Трябва да се съединя да изям на бакалинг. Аз съм на 8 място. Бъра. Аре, моля се, бе, Жужо. Не мога, бе. Ще изям то дете изяди, бе. Не можеш. Като фидва някой. Жужо. Бързо его. Ма чакай. Оп. Чакай, ще се разделя за малката му. Фак. Яш. На 7 място съм. Отивам да му ям малките Жужо. Бягай. Фак. Жужо, тук е твоя край. Не бе, всичко е в моите ръце, бе, Стелио. Аре, дай малко фидни към мен. Още един път се разделя. Да, бе, да го фидна още малко искаш. Не, бе, да ми дадеш на мене. Добре, иска да го изям Марила, така е. Ето и дните фидват. Бефуф и сте. Аз за първи път съм на място. Добре, хора, клипа може да е още поне 10-20 минути. Стели, намерих си тим. Зависи на вас да ви хареса. А кой тима, бе? Той е на 4, на 5. Аз съм долу против. Да, и аз. Червен ли е? Да, аз съм отдолу. Идвам. Сега не ми казва. Ти с него ли си тим? Надявам се.
Аз го изгубих този шибанин. Намарях от първо място. И човек и на него му пръснаха вирус. На кой? Не, на мен. Мамко му. Убиха ли те? Да. Четвърто място край. Жужо, на кой е на първо място? Слик Слак. Аз фиднах Джамбо. Слик Слак. Добре при вас. Пак ще стана на седмо, чули? Аз, брат, с този късмет, аз с този скин имам доста късмет. Охо, как ще се съединиш, а? Как е, тук? Гледай го тъпия Марс. Аз ще прокопирам името на Кратия Иван. Сега дано да го изядат. Аз съм до Кратия Креле. Какво си плюс? Кратия, затваряме я и пишем Иван. Иван. Хора, съжалявам гласа. Нещо гласа от Банди Кама ми се чува различно. Добре. Всъщност говоря на хората, на които снимам клипчето. Вече се почувствах различен. А вие ще видите на клипчето какъв съм бот. Хора, къде сте? Един капитан на Русия или това, кой е там? Магони. Мале, дано да изядат. Аз съм до първия. Къде са? Как се пишеш? Без... Не разбрах, ама до първия. Да, брат, на този комет. Ето, ти си розов се разделен на две и изяди тук сто някакъв. Горе-долу къде си? Или за тях си мега малкия, нали? Горе-долу къде си? Аз така, ти ли си розов, бе? Да. Да, съм. Човек, ти си единствен такъв. О, ела тук. Опа, лянка. Ахаха! Къде си, бе? Сте ли изяшли по-малки ти, бе? Не мога, трябва да се съединя. Ето. Май тя, виж, точно заплашва. Колко ли голям ще... Къде си? Аре, изяшли Кратия. Мале! Слушай, ти как се казваш? Казвам се, не знам още. И хора, пак да кажа глас. Още ли не си влезнал в игра? Играя, бе, играя. Ама кажи как се казваш, да може ако те видя. Бе, фуф, как мазно изяди едно. Ели, голям си мазник, бе. Хитър съм. Тъп вирус. О, ела. О, горкици. Мале, тук сега ще има удрени във вирус, май. Фак! Мале! Ох. Кратия Иван! Не! Ей, Кратия Иван ще умре! Я да видя големия. Ма нещо не ми дава да спектейтвам, защото съм... Не знам. Ела тук за мен. Изядоха го! Аре, играй, бе, бефе! Да те видим къв си бот. Ти си бот. Добре, хора, съжалявам и че се чувам тихо, ще говоря по-силно. Не на тебе да Legend Pro е някакъв си там, мене ме заклещиха. О, как се измъкнах, бягай! Яш. Така. Аз съм добирал. Аз дори не играя, спектейтвам първите да видя дали кой ще ми е плячката за трол. Аз най-много мразя една игра Roblox. Къде си? Не знам. В тая ли, бе? Моната мокни за нея. Абе, на къде ще отиваш? Не знам, един магон. Айде, Кратията Иван, може да го изядат по грешка. Не, изящи го, бе. Изящи го най-накрая, Кратия Иван, бе. Иван, май сега стои Иван ти. Нерви ма името му. Иван. Не го казваш правилно. Але, ти изобщо знаеш ли кога трябва да я мъкнеш? Не. Мале, и Слик Слак може да изяде без да иска Кратия Иван. Мале! Стига с тази корабия, Иван.
Да, наистина става и корабия майка ти. Майко, ще изяждат бюро. Добре, хора. Още... Аз се тръся корабия, Иван. Хора, още 5 минути ще бъде края на видеото. Корабия? Защо, ма? Така, ма! Стих се корабия, Иван. Публиката ще садни, много кратки клипове правиш. Те не, че някой ма гледа. Или как може? Аре бе, за края на клипа, поне накрая, още 5 минути или 10, аре още 10 да кажем, да някой да умре и да айде да го саднем, да ги саднем и да играем да въпият, нали? Добре, хора, мисля това да е. Не знам. Не! Това ще е. Аре бе, да сте ли? Тъпо ми стана. Ще снимаме на CS Warzone. Ами, значи не. Или на нещо друго. Аз ти казах на кой искаме още малко да снимаме, ама... Мечтата отлетя с телко. Ще снимаме на Minecraft. Не. Поне лично аз. Аз казах при какво условие. При... Добре, не му е запомня. Добре, ако стане 20 минути става. Дай да стане 30. Да, бе. Много. Аре бе, 30. Много. Факинг цяло. Хора, сега ще ви покажа интрото, ако искате. Моето. Направи го 30, моля то. Много ще е. Аз съм до Мун. Ама га, има Путин. Мале, аз съм до Димо, той се пише по същия начин Доге. Да я знаеш, той е на английски. Ми даде на английски Д, главно Д, малко О. О, Димо се ръ... Ари, бе, мале! Ти ли си? Ох, бабачко. Как изплюсках Димо. Димо ли? Да, изядох Димо. Той е на английски. Дале? Ами ако лъже? Да, всъщност Гого може да се е върнал. Да, аз тук... Върна ли бе, брат, за 40 минути? Ми един учебен час колко е? Ама брат, той тръгна. Той тръгна и 10, значи може да ме е стигнал, например, и 10. Голяма логика. Да, Той наистина. тръгна в 10 и може би е стигнал и 10. Защото все пак чак на центъра. Голяма логика. Отишъл в 10 и се върнал в 10. Фак! Аз казах, че е пристигнал в 10, не съм казал, че се е върнал. Ма ти Ти съм че се е върнал. Аз съм до някакъв НБК Shadow и нещо. Къде си? Shadow е... Мъчето. Аз съм корабия Иван. Не, наистина те са кръстя. Виж на споделения екран. Корабия Иван. Гого, това ти ли си корабия Иван? Да. Аз съм Гого, видимо да го изни. Ето, здрасти, Гого. Кой си бе? Ами, сега, нали, аз се пиша корабия Иван. Добре, хора, стигнахме 20 минути, мисля това да е клипа. Не. Още малко, човек. Последно. Защото ние още не може да намерим. Ще спра на клипа на пауза. Хора, ще спра за малко клипа на пауза. И така, хора, тук сме. Отиди най-долу, най-ляво. И така, хора, тук сме. Вие ще мутните ли, когато аз говоря, защото ме дразни. Ами, той ми обяснява къде да се чакаме, значи той не е. Защото е тъп. О, има един АФК, колкото... Аре, Жужу е бе, че няма никой. Ай, толкова... ето сте Гого! Няма Гого! What the fuck, извинявай ми, това видя. Галено шибано. Няма и аз ще идиот такъв. Чакай, че пак чак да те изял. Идима бе! Ще видиш вируса. Вируса ли? Да, брат, един е Корадия Иван, другия ще набие. Един е Корадия Иван, другия корабия Иван. Добре, хора, това мисля да е клипчето. Надявам се да ви е харесало.
Ще има и сега още друго и чао!